Аз съм Сани, съм на 8 години, много обичам да свиря на китара и започнах да свиря на китара от 4 години. Също така да не забравяме и цигулката и пианото, защото и те са ми любими инструменти. Сани свири много хубаво, той е един талант, той е мой приятел и му пожелавам успех на шоуто "Градът търси таланта". Аз искам да пожелая на Сани той да бъде най-добрият китарист и да спечели конкурса. Искам да пожелая на Сани да победи в "Града търси талант" и да му пожелая много късмет. Аз искам да пожелая на Сани много късмет, защото ме е приятел и се гордея с него и искам да спечели "Града търси таланти". И аз пожелавам на Сани да спечели "Града търси талант", защото той наистина е малка рок звезда, който е най-добрият китарист в България и пожелавам на Сани успех.